честита Коледа! Да ни е честита! Събрахме се отборници коледари. Да рано нанихме, да късна да сняхме, да викнем високо, да песен запеем. Сали ли някой ходили? Ой, да ви дари, да ви дари, опа. Да ни ли някой ходили? И че... Отвори ли че им шишбот, че ще видя добри гости коледари. И ще носят много вещи, кажи тъжира да бъде. Да бъде! Стани ли, господине, отвори ни почти, че носим чудно драче, златен бъд и коледар. Листе му древе ми се под натежа, сухо злато, посади го кръвни, ще кръвниш до трапеза. А, ето жито с хамбари, това стягането пошари, руй на виното мазите, мече боса кучелите. А, пълна къща си, мани, мили и обиш, да настанем да живеят като брати всички хора по земята. Кажете до жена, да бъде! Да, да бъде! Похвалива си малко мама. Ай, злато мой глад. Ще е мама най-хубава, най-хубава, най-гизава. По-хубава от слънцето, по-гизава от брата му. Ха сега да наречем на хляба. То с крава и сяд, пресяд, вид, привид. Пред Бога печен за нас наречен. Колко зърне у него, колко зърна у него вяки и привяти, толкова здраве, че си спори тая къща. Ой, коладо, мой коладо, тебе пеем Бога сан. Колко звезди в ясно небе, толкова здраве, тази дружина. Колко здравето по една, толкова здраве в тази къща, за да има до година до амина. Кажете дружина, да бъде! Да, да бъде! Да ви дари Господ живот и здраве, късмети береги, добри полове, добри конове, добри синове, тървашовци, тървашко живо. Бог да дари нашата планина, да излезе на висока дел, дека се дели сребро и злато, мети мазо, да са здрави и силни момците, момците също момите. Кажете дружина, да бъде! Да, да бъде!